Team Falcons, game number one от този Best of 3 Grand Final. Започваме сега. Liquid, финалистите от Lower Bracket, които преди малко се прибореха с Bad Boom. Falconите, финалистите от Upper Bracket, които вчера пратиха Bad Boom в Lower Bracket. Да. First pick и priority за Team Liquid. Започваме с техен драфт и съвсем, съвсем очаквано First Ban Timbersaw. Да, Falconите директно Чен. Тук сега ще има и Doom банът. Стандартните простоти. Естествено, ето го и Doom-а. Не искат да остават на Team Liquid. Имба first пиковете. Въпреки, че Дума може би не чак толкова, но anyway. Да, Team Liquid гледам се фокусира точно върху героите на Амар. Току-що махнаха един Razer. Какво ще го форсваме да играе? Нали знаете, крайен вариант, взимаш Тайда и така. Все още има Марс. Just saying, все още има Марс. Има Кентавър. Нека им. Та, Alchemist банва Team Falcons. Да, Liquid го уважават. Даже и 33 на Position 3 го играят тия дни. Та, аз съм наве, че винаги, когато го бан нещо Alchemist, винаги е файн. Интересно, банва Templar Assassin. То тук да не е стратегията я да таргетне Микито и той да няма Hero Pool. Щом вие таргетвате, нали, таргетвате нашия човек, ние веднага връщаме жеста. Така че, Стейнс, здравей! Да, трети бан за Team Liquid, след това им предстои First Pick. Да видим, какво са ни подготвили за този гранд финал. Банва тайни? Да, крит реално е много най-тайни. И First Pick Vengeful Spirit, както очаквах за Insania. Въпреки, че тая Венга може и бокси да я играе. Ами, проблем ли е Амар на финала? Не, просто най-вероятно Амар... То вижте сега, тук е малко относително. Защото когато махнаха Амар от OG, тогава точно беше ония патч, който офлейнера трябваше да ти играе някакви юнити. Оу, First Pick Dragon Knight. Това може да е Керри Скитър Dragon Knight. Та, това беше патча, в който Broadmother, Londroid, Visage, Brewmaster и всякакви такива герои с юнити. И който отбор имаше офлейнер, който може да играе подобни герои. Мръсният топ. Та... В момента, в който кикнаха Амар, Вал смениха пача и нърфнаха до голяма степен тия иллюзийки и юнит героите и така нататък. Та Beastmaster също го добавяме в това число. И той, както виждате, мисля, че само Калапс май на този турнир го изигра един път, не съм сигурен. Та, да, схванахте идеята. Хората си мислиха, че Амар е бил направо за кери, понеже фарма от офлейна. После какво стана? Пуснаха пач, който офлейна може да изкара сам, нали, буквално с фарм играта. Сега сме на пач, който ми... Просто героите на Амар са в тая мета и той просто унищожава. Така че... Или стикваш с отбора и инвестваш и просто имаш търпение. И рискуваш дали се получат нещата или не. В случая, аз от OG страшно много блеймвам Юраги. Както вече ви казах, керитета нещо са проблемни на повечето отбори. Не знам защо така, но... Anyway, да, back in the game. Гледам, че Naga и Weaver банват Team Liquid. Falcons банват Nature's Prophet и пикват даже и Shadow Demon. Тук вече трябва да ви говори това комбо. Dragon Knight и SD, съответно Dragon Knight са ганим. С манта. Три Dragon Knight, оп. Още две иллюзии от Disruption. Пет Dragon Knight. Едно в пет Voltron направо. Изкъртва цялата карта. Гнусно комбо. Гнусно комбо и супер симпл, реално бих казал.
Въпреки че... Ма не, то... на която и позиция да го играеш от Dragon Knight, билда му е почти same. Да ви някаква кери, са замислили тук. Liquid нищо, но пак някаква луна. Оу, да, това най-вероятно ще бъде луна, що он взима Twisp. И Марси, окей. Окей, това е Марси четворка по-скоро. Оу, чакай, глупости говоря. Това е Марси Кор? Венгата и Уиспа са съпорти, това е Марси Кор? Това трябва да е Марси Кери? Да, това трябва да е Марси Кери. Бе, той е хубаво играе Марси Кери, ама... Че може ли да изфарми? Ето го. Ето го героя. Та, Марс за Амар. Каква изненада. Съответно, Dragon Knight е кери. Няма да... няма да го играе Маурин. Въпреки, че все още не е... не е impossible. Добър ден, за кой сме? Аз съм за фалконите. Време е да дигнат темпото на момчетата и да размажат. Да покажат, че тая организация има бъдеще. То отбор, то състав има бъдеще. И така. Та, имаме и Мира на пик. Окей. Добавяме още към комбото. Тук имаш съответно още едно комбо. SD с Disruption и Into Мира на Arrow. По принцип бих казал 100% Arrow е това. Та, чакаме мидлейнър. Всъщност... или мидлейнър, или кери, защото Dragon Knight все още е флекс. Но предполагам, че това е скитър Dragon Knight. За Маорин, така както гледам, може би някакъв пък да изиграят. Или Ember Spirit, или пък дори и Pango, защото за момента не виждам никакъв сериозен кетч от страна Team Liquid. Ама никакъв. Имат един Point Click Stun. Оу, DP! Добре. Това трябва да е, може би, офлейн DP за 33. Харесва ми, Nice Silence. Танки герой. Бамват Лина, добре е. Защо е бамват обаче тая Лина? Аз наистина си мисля, че това е Dragon Knight... Dragon Knight Carry. А пък Лина, последно време гледам, че точно на Carry играят. Пък и ще го баннат. Ми... възможно е. То така или иначе Falcons имат last pick. Dire gets the ban. Brewmaster. Добре, те го са DP-то за middle, реално май. Да го играе ниша. Ама нишата те я знам. За мен това е плеер, който... буквално ми е като божима, на смисъл Spacemaker, трябва да обикаля, да ги избива и така нататък, за да му върви играта. Тук искат да му дадат някакво DP, което ми е suspicious и то доста, абе... не знам, според мен тук фалконите би трябвало да го играят много агресивно. 10 seconds. С този драфт. 5 seconds. Слайм бан за Liquid. Да видим дали това ще бъде пък. Ако баннат пъка, тук идва пангото. Да знаете. Ако баннат пъка, тук идва пангото. Панго срещу Dead Prophet. Тък мога да брейква Spirit Siphon-а. Няма какво да стане. Това ми е предикта тук. Не, Марси и Уиспе, ето го банват пък. Марси и Уиспе много, много гнусно комбо. Прекалено много атак спид, много sustain. Оу, Енигма? Окей, 33 Енигма ще е това. Кора Енигма? Отдавна не съм гледал.
10 seconds left. Well, 8 now. 5 seconds. Тук е пангото, бойс. Просто мръсен гучи пик на, на това панго. Панго с башер. Абсолютно много скучен драфт. Голям кулдаун и на Блекхола. Екзорсизъма също е с доста голям чек кулдаун. Тук ще пофаряме доста, докато фалконите ще търсят файтове и така. Има и друг проблем. Сега тук казвате в чата, че Марси Уиз ви притеснява. Обаче, замислете се това Марси с каква скорост фарми. Ми, само да ви светна, не е толкова бързо. Определено не е толкова бързо, колкото очаквате. Гарантирам го, че не е толкова бързо. Защото тук ще трябва да има бъкъба това Марси на, на 2000%. Защото погледни какво става. Имаш Драгонайт с Драгон Тейл. Имаш Shadow Demon с Disruption. What the fuck? Какъв е тоя джайрокоптера, бе? Да, това е дъка мидъл скитър керри джайро. What? What? Срещу енигмата е умно. Добре, срещу енигмата тук го уважих. Уважих. Та, имаш Disruption от SD-то, имаш на Марса Спиера, имаш на Мираната Арова, отделно имаш и Homing Missile на Gyrocopter-а. Ти имаш 15 дизейбъла за това Марси. Ако нямаш БКБ, кога ще хитнеш? Съответно, това Марси преди да джойне файта, трябва да е гиъръпнал. А той докато гиъръпне, тя играта може да е свършила. 10 seconds. Така че... 5 seconds. Не разчитай особено много. Много як сет има Уиспари. Това е персоната, която беше, мисля, че от по-миналия евент. И наистина е доста найс. Те бяха два такива сета. Единия беше на Уиспа, другия беше на Пъджа персоната. Ето беше като играчка. Амара е беден, да. Амара няма Кримсън и няма нищо. И добре, сега сеща ли се лоудинг скрина на играта как беше Мирана? И в случая фалконите пикват Мирана за Снейкинг. Найс! Найс предикшен наистина. Тук тичат като Авенджери. Team Liquid vs Team Falcons. Game number one. Първата от Best of Five. Аз тук бих сложил моите пари на фалконите. Много повече ми харесва драфта им. Прекалено много контрол имат. Не знам Team Liquid как ще дилват. Да, Маорин и Ниша завъртат по някой друго типче. Good luck, have fun. Няма такива раунти, поне за сега. И двата отбора са смокнали. А така, да завъртим още малко. Интересно. Same starting build като мое, естествено. Меча на Dragon Knight е готин. Тоя сет мисля, че струва 60 на евро. Тоя викингския сет с меча и с шилда. Много е як тоя сет. Снощи го гледахме. €60. Реално, ако Айца работеше, щях да си го купя, ама какво да правиш. Да, тук лардовете на мидъл са ясни. Сложени вече и от двата отбора.
По принцип, Джайро като пикват съм свикнал да го гледам с Уисп, че да има бъфа от, от Тетара. Те тук нямаме стероиди за това Джайро. Ще е интересно да видим Скитър колко ще изфарми с него. Вау, Ликвид обаче цено не искат руни. Прибират една, за сметка на това фалконите прибират цели три. Окей, щом не искате, но и си започерпкат, реално. Та, това е петица Мирана. Четворка Шарл Димон, вече кампа е блокнат. Да, сигурно знаят, че кампа е блокнат, а те свичват линиите дори. Да, свичват линиите, не искат енигмата да играе срещу Джайрото, защото тия едолони ще бъдат просто фримани за, за него. Ама, заради тия гейтове, дори не ти трябва да си гърмиш телепорта, направо си гейтваш и газ по местата. Лево едно, направо започват с флаг канън на, на Скитър. Да, това с, с ротейшена не се, не се случва вече. Благодарение на тия гейтове. Преди беше окей, сега ще ги форснем някакви типита нещо. Ако дойдат те първи, ние портваме горе, те трябва да стоят да си чакат нови типита, че да разменим линиите. И ти да, и се лейства яко темпо. Сега минаваш през гейта, таксувате малко мана и ти си там. И все пак, енигма срещу джайрокоптер. При това, че остана тая линия, като петица, горе са Марса и Мираната. Не знам колко е worth-ish да, да остане така, понеже HD-то направо с Disruption, сетъп за спиера. Оу, левел едно е започнал с Sleep Snaking, интересно. Може би сега го е качил. Искам да видя билда на това Марси, гледам, че единия брейсър вече, вече е онлайн. Долу обаче Скитър малко стръгълва. Срещу Венга и Енигма. Трябва да подига малко лево. Аха. Имам някакъв апдейт на, на едната 3D фигурка, която вече съм платил. Интересно. Ще чекна да видя какво са апдейтнали толкова. Да, липа, липа мога да лефваш. Писал, липа го вдигаш, евентуално за да избегнеш First Blood. Нали, да не дадеш толкова голд. Ама то ма е по-окей да, да дадеш First Blood, защото като дигнеш лип на левел 1, ти си useless. Ето, вече дигнал е левел 2 и това е. Няма какво. Добре, че бързо дигна, иначе... Реално е така, наистина. Ако, ако те форснат да, да дигнеш липа на левел 1, кринч фиест. Та, трета минута. Газ за далаверата, естествено. Ликвид прибират горната. Крит взима другата долу. Какво имам предвид под далаверата? Това е хилинг лотоса. Опи, я да видим. Коминг мисъл няма. Има две точки на Рокет Бараш и ето ви го. Фърст Блъда. Оу, да тука. Добре, че имаше стикове, че, че дабл кила беше почти готов. Горе обаче държат добре линията, бих казал за фалконите. Крипа почти винаги е под, под тауъра на, на Team Falcons. Така че не, не е толкова лоша ситуацията. Марси опитва да зафармя, има 15 на крипа. Марсите обаче върви добре с криповете също. И докато гледаме топ лейна, 33 прибира Скитър долу. Бивши са отборници, сега играят един срещу друг. Опа! Една импакт топ лейна. Тика бъдат гранатки няма. Не, не са ни толкова интересни. Амар обаче, не знам дали забелязвате, е с спир левел 2 на тая линия. Що? Защото спир има по-голям рейндж. Съответно, това Марси, като му влезне, трябва, трябва да го пушбаква по някакъв начин. И да, но и ще кажете, ама то 100 рейндж, 100 рейндж, не се кой знае колко. Да, ама четвърти лево спира е 1200, на лево 1 ти е 900. Затова сигурно тук ще приоритизира спира
Вместо God's Rebuke. Така че бих казал, реално и двамата имат някакво escape ability. Като спира, точно за това говоря случая. Опа, то Wisp. Тук остана сам, ще танкне малко харас. Ама who cares, 13 Magic Wand Charger. Мидъла как се развиват нещата? Гледам, че Драгонайта поизостава цели 10 крипа от Ниша. Не случайно Миша спечели едно в едно турнира. Харшер днес се оплаква от Twitch. 30 секунди реклама. Ами така реално ви форсват да събвате. Аз рекламите, които аз мога да пускам, съм ги спрял. Реално или са спрени, или са ограничени на минимум. А това другото вече е от Twitch-а. И мисля, че от блокъра не ги хващат тях, така че да. Това има идеята, както направиха YouTube. Или си взимаш премиума, или гледаш реклами, че да печелят от тях. Също и тука. Да, затова гледам да не ви форсвам да съввате. Затова ви качвам после видеята в YouTube, всичко ви е точно. Ами да, и с Prime същата история. То Prime-а пак ти е вицъп. Да, 6-та минута, Power Runa-та. Regeneration, прибрана от Ниша. Intel Dragon Knight. Дали няма... Оу, горе става интересно, май. Arrow за катапулта, те дайват Amara, Insania също е горе. Mickey Jump-а, има ли Spear Amara? Да, има. Има, защо не го ползва обаче? Еми, реално да. Реално, аз съм го говорил това много пъти. Момент само, да видим какво ще стане. Че има вариант и Snaking да бъде изсипан. Йоу, то направо това ще се случи. Дали ще успее с Динайна, обаче Фрошън. И един хит. Не. Много рано го хитна. Той нямаше как да знае, че дори ще стигне до него. Та... Ами не знам пророка, не знам наистина. Та, иначе... Ти Харшер, какво да ти кажа? От съба... Не знам... Ако 3 месеца... Нали, 3 месеца държиш минимум 350 съба, Twitch си плащат 70 на 30. Което е... Доста лърд. Наистина е доста лърд. Ама иначе, ако ги нямаш тия 3 месеца по 350 съба, 50 на 50. Демек Twitch-а прибират повече от половината, защото нали ти удържат и за данъците и така. Так, ярвим сега долу комбото. Arrow и Disruption. О, това със сигурност е Dead Venga. Да. Dire's top tower is really taking... Ето го това комбо, което... Абсолютно олдскул комбото! Олдскул комбо и все още има хора, които не могат да го екзекютнат както трябва. Абе това дипи няма ли гърми вече? Всъщност... Очаква вече да се натисне ли мидъл тауъра? Ама явно няма. Опа! Топ лейн! Спиър! Успява да локдаунат Марсито, не за дълго обаче, Скитър, много лошо от името на негова страна. Двама срещу трима, ще успеят ли да убият това Марси? Леле, колко са стейн? Леле, и те си тръгват. Марсито отвратително бързо, 474 movement speed. Спуснати фейсбутс, най-сетне се усетиха да тръгват към бокси. Леле, колко много оверекстен на хъвка на сметка. Амар приключа с този кил. Виж къде стои Мике. Holy shit, те можеха да го убият и него. Запазиха горе... Всъщност не запазиха дори и тауъра. И за тия 2 минути чейс. Направо даже трябваше да им пуснем Бенни Хил музичката. Та... През това време, докато те си чейсваха, аз викам, че май е време да сравним мидлейнарите. Даже тук ще ви го спусна и така. Цак, ви видите какво става въпрос, че... Двата мидлейнара, виждате разликата доста убедително за Ниша, бих казал, определено. И крип статса, и нетворчето се усеща доста грубо.
Така че Амарито ще трябва да натяга. Гледам, че той си билдва Еулс. Опа, Блек Хол, който веднага беше спрян. Не беше най-добрия Блек Хол тук. О, Крит, ще успее да убие куриера. О, ето и арената. Спиър и това трябва да е мъртва енигма. О, ес. Та, драган форма. Би трябвало да понатиснат и тия единицата долу. Да не казвам, даже и да я свалят Драганайта. Даже и със сейфти бъбл. Леле, погледни го. Две точки на Драган Блъда. И със сейфти бъбл, който ти дава 5 HP реген. Той има 20 реген до таура. Шит! Не знам това дъка как ще рекавърва. По принцип, first item-а на Dragon Knight-а вече е... Оп, долу очакваме релокейт, точно за Амар. Пушбаква, ма няма кога стане, те са 4-ма долу и веднага го делитват. Та, по принцип, first item-а за дъкато е Mage Slayer. Ама това дъка е толкова назад, че ще пробва да правят камбак с Blink Dagger-а. Blink Dagger, смокове да търсят някакви гангове с Blink Dragon Tail. Не знам дали ще се получи. Но да, наистина нишата е просто мидлейна и дори не игра кунка. А за мен е кунката, това му е the best hero. Очаквах тук много бързо да дилват с тия идолани, ама нещо не се случат нещата. Hope Dire's middle tower is insured. That thing is standing on its last brick. Don't look now, but Radiant's bottom tower is getting obliterated. It's kind of funny. Още не са свалили тавара. Очаквах тук Dragon Knight-та едно от друго да понатискат малко. Обаче Liquid доста държат положението. И през цялото време това Марси не спира да фарми. Тук това маше е армлет за Марс, тук като гледам. Армлет инто аганим. Няма бъкъвата, няма нищо. Малко гриди билд. But I like it. Та, дагера вече е готов. За Маорин. И сега се насочва към Mage Slayer-а. Та, горе имаме 3 мен смок от страна Team Liquid. Тръгва да търси точно скитър. О, и мащите си го намерят. Да. Той докато си завърши кристалиса. Че успеят ли да го намерят? Това Марси още няма армлет, а? Всъщност, това дали вярваше армлет на такова ми прилича, ама? Ама. Да, в същото време имаме и смок заради дагера на Dragon Knight-а. О, влизат за ниша, могат ли да го бърснат? Arrow connector, инста слаб. Марс обаче, хубава арена, спиър. Къде е деймиджа? Къде е деймиджа? Нищо, все пак попва екзото. Сайлон си се обръщат. Наистина, къде е деймиджа? Амар е дед. Пуснаха всичко, просто къде е деймиджа на фалконите? Не се... О, what the fuck, Мике? Какви ги върши Микето? Леле, как така ще скочи на тир двойката? Ти... Адекватен ли си, маняк? Леле. И той тук сега фалконите обръщат опит за Black Hole точно за една секунда. Екзото вече е към края си. Ниша. Сам срещу фалконите и минус 3-ма. Let's go, boys. Тук просто ще бъдат направо лайпнати. Единственият, който се измъкне, това ще бъде Бокси. Леле. Аз съм потресен. Аз наистина съм потресен. Буквално се случва, каквото ви казах малко по-рано, че слабото място на Liquid е точно Микето и... Ей, ле. Точно това и се случи. Holy shit. Направо не мога да повярвам. Ето вече започва експлойта с тия иллюзии. И, Middle Tower, да, ще бъде 1-1, това няма значение, важното е, че го няма.
Дам, че Шарл да има на също гласи Blink Dagger за по-добър позишенинг. Марса още работи за Еолуса. Мики Тома брачек на Юраги. Ами, какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Обаче наистина с този файт доста от героите на Team Falcons бих казал направо се върнах в играта. Джарокоптера вече дели първа позиция с ниша. Драгън Найта, погледнете го, рязко спайк на Нетурда му с направо на 6800. Нали, Амар е доста назад, двата им сапорта обаче са по-напред от тези на Team Liquid. Това представяте ли си го? Това да беше някой от керита тъв на ладжовата играта. Какво щеш да му чуе главата тук? Направо щеш да е GG, we lost. Open майка и цяла игра щеш да му обясня. И реално щеше да е прав. То това си беше бати тегавия руин. Какъв беше то overcommitment? Тя се осъзнае малко. Нямаш право да си такъв олигофрен. И тъкно бях почнал да ви обяснявам, че фалконите, това не има много правилния начин на този драфт. Според мен трябва да търсят някакви пиковчета, да ги изкъртват, вместо да търсят нали, Team Fighter, все пак Black Hole, едно друго. Оу, инста слаб за Маларин тук. И той е дед. Той е дед. Да. Дед, няма какво да стане. Четирима са тук. А пък от друга страна, поне фокнаха и екзорсизъма. Та, според мен фалконите трябва да търсят някакви пиковс. Имат доста стънове. Вместо да търсят тимфайта, където така да, Team Liquid имат и Massive Silence, имат Exo, имат Black Hole и така нататък. Оу, Мике! Не, няма релокей, че направо бокс остава Микето. Прави опит да си тръгна, обаче Амар вече е завършил Еулса. И това ще бъде още един кил за Team Falcons. Кой ще го секюрне обаче? Остават го на Skitter, бойс! Остават го на скитър. Е, това е. Керито. Неганила му е почти готов. Оу! А това дипи тука. Драгън Тейл след 4 секунди. Леле, колко е бързо дипито. Ама Амар няма дагер да скочи. Директно сайлансва ниша. И тука Маорин агейн може да бъде убит. Така че... Оу! Блек хола на тримата! Holy fucking shit, 33 boys, 33, double kill, тука просто заслужава тоя triple kill да му го дадат на него. Shit, това беше просто перфектен Black Hole. Амар все пак ще спечели малко време, няма телепорт, тука никакъв вариант за измъкване. Или, обаче доста спейс направи, енигмата даже си гърми порта. Леле, дете. Реално това си беше трипл кил, но доста добре обрекстен на нещата тук Амар. В крайна сметка, колко да е добре все пак. Това даже искам да го видим агейн, че тългът просто наистина. Ето ви го Black Hole-а и на тримата. Шиит. Марсито смени от Аганим на БКБ. Просто не става без БКБ тук. Както ви казах, прекалено много контрол имаш, прекалено много локдаун по-скоро. Да, време е фалконите да пробват още една акция, защото гледам, че са смокнали. Имат крещяща нужда от Blink Dagger-а на това Марс. Опи! Един Марсито. Бокси обаче стои на позиция. Тук ще има релокейт обаче. Holy shit! The motherfucking damage! Какви ги върши Insania? Той е следващия дабл кил по най-бързия начин за Skitter. Това ще бъде и тия единица горе. Имат Mulan Shadow с мираната пуснат. Опа! Здравей, Бокси! Чао, Бокси! Три бързи кила. Веднага върнаха жеста от преди малко. Е, тук защо не натиснаха и тая тир двойка? Енигмата няма Black Hole със сигурност, цяла минута. Екзото само е готово, обаче не ги виждам как ще дойдат двама. Тук могаха да направят доста деймиш на тая тир двойка, според мен. Но все пак отият за Рошан. И то Рошан няма да е от най-бавните. Скитър налива хубав деймиш.
е чак хубав, не бих казал, нали, нещо фрапиращо, но няма да от най-бавните рушанчета. Mage Slayer, мръсният топ айтем, силно се надявам да бъде нърфнат този айтем на, на предстоящия патч. Просто е несериозен и за Dragon Knight, и Марса, като си направиш Mage Slayer, е ултра найс. Мисъл, имаш мана постоянно, имаш невероятен атак спид, дава ти, пускаш, нали, God's Rebuke и целият creep wave изчезва. Абе, просто е too good item. Буквално на почти всеки герой го правиш. Да, сега отият да си взема Торментора, Team Falcon, сега да видим. Предполагам, че може би крит, о, не, всъщност Snaking прибира. Най-тъпия шарт, може би. И между другото, не знам дали забелявате, обаче Team Falcons лидват цели 4K Network на 20-та минута. Тук не си иска Tier 2 айтема. Или? Си го вземе, окей. Направо дедала за джайрокоптера, няма бъкъбата. Интересно. Айде, им Team Liquid, тук видях Смол от DP-то, което вече има Шива. Тая мира няма никакъв шанс. Не знам какво си помисли изобщо с Snake King. Гледам, че за Next Item това ще бъде Eternal Shroud. Марсито вече е с бъкъва. И отново се връща към Огнима. Сега и те ще вземат своя Торментор. Да видим, Уиспа или Венгата. Уиспа. Overcharge. То гледай магиите, то... Доста интересно променя магиите тая персона, много, много е добра. Да, през това време фалконите какви ги вършат? Видим, че се групирали около тая тир двойка и фармят гората на Liquid. О, тук ама ще гейтват, да, нищо гейтва. Smoke. Само с Венгата не знам колко е добра идея това. О, да, те сега ще ги намерят, знаят ги, Moonlight Charles от Мираната. Първи изстрадал, това ще бъде Инсеният. Томинг мисайл, делите, Тамар направо влиза с арена, дистройва дърветата, спиерва Ниша. Тук Ниша вече дори няма мана за екзото. Има още два спирица, iPhone Charger, много е бърз, прекалено е бърз. Спиер канеква, един хит от Тамар и два бързи кила бих казал дори. Един от които доста голям кил. През това време вижте Маорин. Левел 2, драконова форма, даже вече има Яша, почти има и Манта, още 1100 голд му остават само. Сваля тази тир двойка. Team Falcons, Boys and Girls, вече взеха нещата в своя ръце, доста сериозно. Так, Fortification за тази тир двойка. Но това Марси... Прекалено бързо му трябва да огъним. Но не от най-бързо фармещите герои, реално. Вижте какво става, драга, най-те изравни с Марсито по фарм. То Тамар гони Марсито по фарм. Не съм сигурен. Не съм сигурен. Оп, директен Dragon Tail, ето го и Аруа. О, тук чуваме обаче, Марс попуска на Лиша, дали ще се бият, опит за релокейт от бокси, несполучлив. Имат ли още стънове за това Марси, което още спази бъкъвато? Лиша, 3, 2, 1, вече няма тут на Марсито. Имат ли Dragon форма? След 15 секунди ще има Dragon форма на Dragon Knight-а и ще дори и без нея натискат. Къде ми е енигмата? Къде ми е 33? Идва сега от базата 33, даже с БКБ. Така че това Black Hole... След БКБ-то май не виждам как го кенселват. Аз затова по-скоро исках, може би, някакъв Панголиар. Но те решиха да сменят керито. Което реално се оказа добра идея. Дадоха Dragon Knight на Маорин, който пък не успява да си спечели линията. Но то срещу DP не е особено лесно.
Да, БКБ плюс Dagger ще заболи, но трябва да има перфектен позишенинг за, за това Black Hole. И съответно фалконите трябва да са абсолютни ретарди, че да, да се групнат и да, да факъпнат, нали, чак толкова много. 5-man smoke! 5-man smoke! Искат да връщат някакви, някакви килове. По-скоро те по килове не са нещо фрапиращо, но... От към Network това са ти 10k разлика. Оу! Крит! Директно silence над и директно delete-ът! Но това е просто един Shadow Demon, просто една четворка. Целият ти смок за една четворка не мисля, че е толкова върт. По-скоро тук, който и да, да беше от коровете да бяха хванали, щеше да има лърт. Но в случая... Може би waste над смок, въпреки че това смок, 800 gold им спечели. Амар направо си билдва Wind Waker. Окей, окей. This is nice. Magic билда на Марса. Dragon Knight-а вече работи за Аганима. SD-то и той почти... Леле. Това SD как така? И погледнете разликата в сапорите. Венгата е с 4k Network. Крит е с 8. Тук имаш 4k разлика. Тя разликата идва от сапорите. Мираната е с 10k. И това е петица Мирана, погледни го. Spirit Vessel, Solar Crestче, Gem има, Arcane Boots. И нали съответно шарда от, от Торментора. Направо не се усеща като Position 5 тая Мирана. Оу, Амар вече, вече е готов с целия Octarine Core. Аз мислих, че първо ще си направи Wind Waker-а. Ма явно не. През колко време? 67.5. Ми не е малко, като си не предвид, че мисля, че е на 90 секунди, иначе тая арена. Енгот с ребилка на 4.5. Не е лошо грам, спиера на 8 секунди. Уу, това е гучи. Да, все още фалконите се усещат като царете на карта с тия 10 калиит, които имат. Доста се разпрострели и, и формачката е много на ниво. Виждам, че Скитър дори е завършил Хюрикен Пайка. Насочва се към Сатаник с това Джайро. Moonlight Shadows от тая Мирана беше използван. Не се стигна до нищо. Реално на Марса му трябва един шард също. Би бил перфектен. Торменторчета още няма. Там смокват и двата отбора. И Team Liquid правят 3-man smoke. И фалконите също правят 3-man smoke. Оу, Insania. Тук брейкват смока. По-скоро Snaking го брейква смока. Те ги чейсват. Обаче Team Falcons май са реди за, за това файт. Опа, енигмата и тя за тях. Оу, не знам колко са реди. Маорин направо влиза и просто изпарява бокси. Който инста байбаква. Мике, о, 33 влиза! Къде е Black Hole? Ето го специално за Gyrocopter-а. Word Target. Оу, то е слабо ти изсъня, той спаси Амар. Тук само трябва да вземе инвизибилитито. И си тръгва като, като лорд. Имат ли детекшен? Нямат. Аро, далече от ист... Оо, как се наниза 33 на този Аро. Направо слепоочието го простреля. Black Hole за, за керито Warp може да бъде доста по, по-зле това файт за, за Team Falcons. А може и да е доста по-добре за Team Liquid. Не знам, Insania тук малко с този слаб. Не бих казал, че май беше най-перфектния, но anyway. Тамаристо сега вече ще има Яганим. И тия файтове би трябва да почнат да стават по-тегавички за, за Team Falcons. Нали, on paper поне. On paper. Так, гледам, че гейт отгоре. Има лардове. Знаят ги, видяха ги. Реално чакат троша. Оу, какви ги върши крит. Moonlight Shadows. Оу, Амари той влиза. Да, но тук прелита и едно Марси.
Няма да успе. О, също ще успее да убият Insania, който има байбак, ама няма смисъл да го прави това. Релокейтва бокси. О, Спиера обаче канеква. Джарокоптера също е тук. Даже поф от бъкъбато на Микие. Релокейт ще го върне. Я ви, Маорин може ли да стъне? Да! Стънва и няма значение, защото това не кенсълва релокейта. Добър тайминг. Много добър тайминг. Та мира на гейтва долу. Опа, 33 обаче. Инста блинк аут. Рошан след 20 секунди. То Рошан ще бъде ботъм. Да, 33. И неговото бъкъба тук е думнаха. 7 секунди вече му е бъкъба. А той си класия гани. Реално мръсен топ. Тук дали избора, дали я ганим, дали съответно Октарин Кор за енигмата. Така, газ на Рошана, втория Рошан за Team Falcons. Нямат Black Hall. Всъщност 10 секунди. Те ли, които тук може да продал контестът? Да. Може да продал контестът това Рошан, но прекалено много се забавиха. Прекалено много се забавиха. И по най-бързия начин го секюрват Фалконите, даже прибират и Рошан банера. Нещо виждам, пингове за Торментор. Енигмата направо си за Еганима. Окей. Доста има още до Windwaker Амар. Гледам, че след това Хекс, Рефрешери е заложил. Това е Magic Build на Марса. Тук реално в тази игра има демич от Dragon Knight, има демич от и от Gyrocopter-а. Така че няма нужда и офлейнерът ти да го играе гриди и да го играе на damage build. 300 минута. Един Team Liquid могат ли да проточат още тази игра? И да стигнем до момента, в който един Black Hole може да реши всичко. Да, аз съм за Фалконите, пък чата ми е за Liquid. Нали да е по-интересно. Да има биф. Да мога после да троля чата ми и да им обяснявам. Да, 5M Black Hole, ако направи 33, реално той е способен да го направи, защото виждал съм от него такива изпълнения. Като беше в Team Tundra. Наистина, пича знае как да борави с енигмата. Dragon Knight, всеки момент дига 18 лео и това ще стане левел 4 драконова форма. Но трябва да си вдигне левела. Преди 18 лео не мисля, че е удачно фалконите да пробват някакъв high ground push. Сино, той дори офлейнера. Всъщност Марс, оп, куриера. То куриера трябва да е дед, тук трябваше да къмитнат. Защото това е мистик стафа на DP-то. И това е неприятно. Да, ето го дъкато, вече 18 лео. Три точки фулта. Дали нямаше да е хубаво да има и той един шар? Естествено, че щеше да е найс за Falcons. Да, има паразма това DP. Интересно. И сега започва вече кринч фиестата. Манта плюс Disruption иллюзийките. Веднага се праща мантата. Вижте към мидъл, направо дестройва целия Creep Wave. С една манта иллюзия. И постоянно. Постоянно се пускат иллюзийки. Оп, аре към тир тройката. Така че Liquid искат, не искат, че трябва да къмитват за тях. О, тук май ще хванат ниш. На къде блинк? На Амар? Руната спал на топ. Защо не къмитна реално? Защото не знае дали енигмата не е за DP-то. И съответно да им набият Black Hole into Exo и да ги изкъртят. Плюсире, окей, ти така нататък. Арол минава между всички. Опа, тук чейсват скитър, не успя да стигне до шилдруната. Мик, че вземе скитър, обаче с Aegis of Immortal.
Дали това ще го спаси? Първият живот вече е аут. 33 на позиция ли? Алмар влиза. Оу! Този релокейт тайминг тук. Holy shit! И Скитър умира два пъти. Ето ви го и Black Hole, Микито е с дабл кил. Леле. Тук релокейт тайминга просто не се коментира. Наистина не се коментира. Да, минус 2 са Team Falcons. Амар вече е готов с Wind Waker-а. Това трябва да спасява от Black Hole. Екзото обаче е на привършване. Тя тир двойка ще тегла. Драгонайт, има ли драконова форма? Има. Moonlight Shadow смираната. Дали тук няма да пробва да си бият? Уиспо е далеч. Оу, направо влизат за венгата. Deleted. Execution by the book. Spear? What the fuck? Как мина между всички дървета? Тоя Spear. Драгонайт все пак чейсва. Добре, успя да стигне ниша с Драгонтейла. Леле, той не го пуска да мина. Аро! Много близо до целта. Много близо. Леле, какво му причинява тия иллюзии? Марс все пак ще му набие един ребаунд. Амар има арена. Блинк, арена, спиър. Къде е сега деймиджа? Оу! Тук обаче се обръщат за 33. Тази енигма трябваше най-сетне да бъде наказана. И точно това и се случи. Ето го сега е крит. Направо вече наби единия демоник. Пърч! Ниша из аут. Няма спасение. Тук даже хванаха и бокси. О, фалконите директно им влизат в базата. Няма байбак за дипито. Уиспа също. Блек Хола на колко е? Цяла минута. Тук говорим за Ракс. Тук със сигурност говорим за Ракс. Следващия нърфнат герой е Дъкато. Ами според мен Дъкато не трябва да е нърфнато като герой. По-скоро айтемите, които правят, трябва да са нърфнати. Естествено, веднага локдаун на Insania. Оу, Арло обаче нямаше рейндж, няма значение. Homing Missile. Тук май ще трябва да има байбаци, поне от Insania. Та, фалконите размазват мидлейна вече. Deleted. Може да се насочат към топ лейн. Драгонайта се е взел с ботъм лейна. Тук трябва да играят на всички фронтове май. Да. Добра идея да играят на всички фронтове. Мила, остава една иллюзия да се занимава с тия четворките. Два сайда прибират от това файт в фалконите. Ми, пак да кажа, той рязко стана силен с този мейтлер. Не че преди не беше силен с другия билд, нали, с Октарин Кора и с тия манта иллюзии. Защото постоянно трябва да къмитваш за тях, наистина това делитва, гледай. Той дори не хитва по крипа и крипа умира. Гледай, не мога му убия иллюзиите направо. Реално, какво трябва да стане? Ми, трябва да се нърфне мантата още, защото тия иллюзии, макар че те нърфнаха доста. Просто Team Liquid, нито Маустром, нито нищо, имат една шива на DP-то. За тия иллюзии. Една шива на DP-то имат. Да имаха едно лайанче, щеше да е друго. Да имаха една пугна също, ама нямат. Имат Венга, имат и Уисп. Нямат кой да убива иллюзиите, затова Драгонайта специално в тази игра е доста найс. Та, Янин, следващия рошен респаун таймер след 30 на секунди. А те Liquid дори не са си в базата да дефендват. О, найс уарт. Обаче го усетиха. Трябва да си бият за Рошана, те докато отидат да си бият за Рошана, базата им ще падне. Тук Liquid просто търсят фалконите търсят перфектни инишиейшън. Байбаци нямат, имат само на енигмата байбак. Скитъра само Butterfly му остана. Оо, това Марси, мога да го хванат out of position. Паче Драгонайта се насочва към мега криповете. И ето още иллюзийки заради дистръпшена. Просто им оставиха комбото. HD и Драгонайт.
Е, това е. Само това трябва да правят. HD-то трябва да стои до Мауринчето, да му пуска Disruption и това е. И той просто да фокусва Ракса, защото няма Fortification Liquid, така че... 3 секунди, следващия трети последен Рошан, кога май ще бъде. Не става да ги оставиш три пъти ти вземат Рошан и да се сърдиш, че са били играта, просто не става. Марсито е с Дедалъс. Не е критикала. То всъщност искам да го видя с Unleash-а. Искам да видя тоя критикал. Реално, ако екзекютнат един Black Hole и това Марси просто трябва да хитват, могат да ги изринат. Но това Black Hole трябва да е 5 man. Ще това Марси да си свърши работа. Джайрокоптера, вече има и Butterfly. Тук май Moonlight Shadow ще бъде екзекютнат. Маорин, портва на тир двойка, ще го чакат ли изобщо? Или Амарта, както гледам, няма търпение, той направо тръгва да се тъпва. Оооо, тук ако хвана 33. Добре, точно за Рошан ще бъде тоя файт. Аро, вътре в Рошан пита. Оооо! Ейджисът обаче Маорин? Защо къмита така? Тук чуваме и релокейта, бокси. Оооо, дръпна Марсито. Обаче енигмата остана тука. Инсания блинк аут в алтарената. Много разпокъсан файт. Много разпокъсан файт. Бокси. Бокси ще бъде делитът от иллюзията. Леле. Минус 4 има за Team Liquid. Holy fucking shit. Ниша също умира. И това трябва да е просто GG. Да, има още един живот. Има още един живот. Опит за TP out. Не. Забрави това да се случи. И петима дето страна Team Liquid. Дали е колва тая игра? Реално нямаха тук Black Hole използван. Има три байбака готови. Двата сапорта по 20-30 секунди. Мога да правят още един файт. Микито байбаква. 33 също. Пазват се още на нише байбака. Да изненада. Да, той няма екзо. Има рефрешър шарт реално. Така че... имаме един последен файт от страна Team Liquid. Да, но ще трябва да дилват и с мега криповете вече. Между другото крите 20 ле... оу, добре, инста слафа. А пък Микито е 19, леле, 3 мен арена. Инсания, моментално изтрит. Микито също. Ниша, успяха да го релокейтнат, но нямат кери. И Ancient остава на 800 HP, бият Fortification-а, но това е края, Boys and Girls. Team Liquid, първата игра е губят срещу Team Falcons, GG-то е колното и ние отиваме да гледаме next игра.